Парфумия. Това използвайте линка долу в описанието, за да ме последвате и да виждате всичко, което пускам там. Здравейте, приятели! Аз съм Любо и днес е време да поиграем още малко Heyday. Аз съм се поразвил за времето, което не съм снимал, но задачата за епизода е да си намерим нов Neighborhood. Ако не знаете какво е Neighborhood, това е ето тази част от играта, където си имате така като клан в Clash Royale се наричат. Тук обаче е Neighborhood и нека да видим до къде сме стигнали в дербито, понеже то е завършило. И това е ето завърши наистина, къде сме стигнали. Отново само първата лига и имаме да избираме между една брадвичка, три масла или една бомбичка. Така, интересно, аз използвам и трите неща. Маслото за пуканки... Добре, може би ще взема брадвата, понеже тази динамичето тук, то е само за камъни. Да, брадвата взимам. Та така, това исках първо да го направим. Специално правя епизода заради това, че завърши дербито. И днес искам да се намерим нов Neighborhood. Ок, чекам се даже една лига. Искам да се намерим нов Neighborhood, понеже хора не е толкова силен. Този вече много време съм тук и смятам, че трябва да се развивам. Така че нека направо да преминем към това. Само да се научи откъде се прави, защото не съм толкова навътре с тия неща. Да, ето на тази къща трябва да цъкнем. Така, добре. Ето тук ми излизат някакви предложения за Neighborhood. Виждам Happy Farm. Има 24 души. О, но иска 25-то ниво. Добре, явно няма да е този. Просто искам да се намеря някъде, където да има по-силни играчи, за да ви показвам и аз на вас хубави, нали, Neighborhood и тъй нататък. Сега, не знам точно как се работи. Например, я да напишем нещо, така да си сменя клавиатурата. Heyday написваме и да видим какво ще ни излезе. Ето тук виждам 25, 40 ниво. Интересно, интересно. Идите ми са някакви доста силни, но ще разгледам малко по-обстойно и ще се върна, когато намеря нещо по-хубаво. Хора, след доста наистина търсене успях да намеря ето тук един руски Neighborhood, доколкото виждам, Маранчо, Панчо, Манчо, както и да е. Но ето гледам купите, виждате ли тук, злато, сребро, че са стигали и до по-горни лиги. Така че направо ще се джойна, понеже на мен ми трябва Neighborhood и сега започваме вече работата по фермата. Реших наистина малко да попреуспея. Взимам си тук едни царевички, не царевички, глупости, това са молкови, които са ми от миналият Neighborhood. Тук мога да си поискам нещо и аз бях поискал царевици. Лошото е, че моето сайло или хамбар, или както точно се превежда, е пълно и сега. И сега ще дам малко, извинете, задавих се. Ето, влязохме в Атака Титанов. Ако искате и вие, заповядайте. Започваме с прегледа на нормалните неща. Така, влизаме в кораба, но нямам какво да дам. И сега, днес искам по някакъв по-интересен начин да започнем. Затова нека да видим в шопа. Някой май ни е купил нещо. О да, ето Грек. Получаваме си паричките. Добре. Сега отиваме на колелото. Стискайте палци, ударете лайк бутона, за да ни се падне нещо готино. Силно го завъртях. И имаме украшение. Тия пък никога не съм ги слагал. Я, къде се намира това? Нали аз не знам чак толкова добре за играта всяко място къде, но май някъде ето тук имаше едно... Къде е де? А, ето, най-накрая го открих. Добре, това украшение ще го сложи до другото, ето вижте къде ги наредихме. Добре, това го видяхме. Но днес ще започнем от моят производствен цех. Няма да е както миналия път, да отидем директно на животните. Този път ще си разгледаме всичко от машинките. Да ви покажа, имам нови придобивки. Виждате ли това храще и това дървче? Това е дърво за ябълки. А пък ето тук се намира и хращето за малинки, капинки и не съм сигурен точно какви други плодове, понеже не ги знам чак толкова добре. Но, ето това са новите ми неща. Мога да си купя още едно. Хайде сега ще го направим. Хайде едно дърво за ябълки, че е по-ефтинко. Добре. Те ми дават ябълки, които мога да използвам в различни неща.
Веднага ще заредя машините отново да работят, да не седят така. Добре, тук пуснах на машината за предене, предане или не съм сигурен точно как се казва, но сега в мястото за захар нямам захар, такава специално, която се засява, затова ще взема малко, но виждате, постоянно ми излиза едно съобщение, това значи, че е пълно хангарчето и трябва да го изхъбим. Така, тук в барбекюто пускам едни яйца и бекон с хамбургер, да видим. Добре, при пайовете не мога нищо да направя. Имам ли? О, колко царевица имам, веднага ще изхъбия повечето от нея, за да пусна едни пуканки с масло. Кажете ми в коментарите, вие обичате ли пуканки с масло? Е, това сега ме заинтригува. Дали вие харесвате пуканки с масло? Отговорете. Тук в пекарната ще сложим един хляб и каквото друго можем. Какво друго можем да е? Нищо друго. Добре, време е за реколтата да оберем. Ето пак сайло из фул. Но не мога нищо да направя. Тук трябва да го апдейтвате постоянно. Ама аз като не събирам тези материали, които ми трябват, няма как. Добре, сега се отправяме към животните. Взимам храната за тях. После при тази машинка, откъдето са гащичките и ризата. И последно тортите. Добре, това го оправихме. Я да видим мисиите. О, ето тази огромна мисия ще направим. Сега целта ми е да правя малко повече мисии, за да дигнем, опа не тук. Ето това нивото, виждате ли го, 21-во. На 22-во ще отключим някои много готини неща. Време е да се погрижим за животинките и този път нека да започнем от кокошките. Оправяме, взимаме им яйцата и ги нахранваме, обаче можем само 3 от тях да нахраним. Добре, и сега те ще останат гладни и ние ще пуснем храна след малко. Камиона е тук, веднага си взимаме наградите и всичко дадено ни. И да видим следващите мисии, трябва ни едни нормални пуканки и пуканки с масло. Добре, и това ще стане с течение на времето. Тук оправяме, о, ес! Видяхте ли каква гайка излезе? Точно такава ми трябва, за да апдейтна. Ето тук, мисля, че... Да, ето, виждате ли? Ето тези гайки, болт всъщност се води това. То ми трябва, за да апдейтна багна и да не ми изведе постоянно това досадно съобщение. Така, добре, прасецата ги взехме, бекона от тях и ги нахранихме. Тук за овцете напоследък много храна правя. И последно ни останаха и нашите любими кравички, от които е млякото ни, с което ще захраним ето тук млеко... Не знам точно как се казва. Там, където обработваме млякото, превръщаме го в сирене. И нека да продадем нещо, което не ми трябва. Ето тия палачинки, маграм не ми трябва. Веднага ги пускам на максимална цена, защото искаме да печелим. А аз сега забелязвам, че още сме с зимния фон. Забелязвате ли и вие всъщност? Виждате ли как и вали и сняг? Вече малко трябва хей дейди да поправят, понеже ето в Clash Royale нямаме такива неща там в другите игри. Пък хей дей още си останала коледна, нищо, все пак е веселко. Време е да се погрижим за нивата и тук засаждам различни неща. Сега, както забелявате, голямо е разнообразието от цветове и всякакви други израстъци, които излизат. Това е така, понеже засявам всякакви неща. Въобще не гледам да са подредени 20 царевици, 30 еди кво си направо. Опа, тук вече не мога и по едно да взимам. Това е лошо. Трябва да... О, ето бе, нищо не правим храна за животните, аз го забравих. Тук сложим доста за прасетата и ми трябва задължително още храна за кокошките, но нямам достатъчно... Това как се казваше? Жито нямам, да, жито. Всъщност, да, това е което ми липсва, житото. И не знам и откъде да си го набавя. Ето тук ще вляза бързо в фермата на Грег, защото както знаете, това е помощника, който самата игра ни дава. Той винаги има хубави неща. О, ето, 5 храни за животните. Какво лошо има? Аз ви съветвам, ако играете играта, купувайте си от него нещата, те са много евтини, а и могат да ви свършат доста работа. Ето за парсета сега купих и ще ги нахраня. Но още остава проблема с житото, понеже Грег не продаваше жито. Тъй... Лошо е, не ми харесва така, когато не мога да си храня животните, понеже те са си една от главните неща в тази игра. О, получихме и едно тиксо. Добре, тук нещо много мисии направих, бе. Я да пусна някоя, коя айде. Тук да ходи тази. А аз да продължавам с мъченичката ми работа с тази нива, която косеш
слагаш, взимаш, нали, виждате колко бавно ще стане, наистина опитвам се, но няма какво да направя, ето вече дори едно не мога да сложа. Лошо, в затруднение съм, помагайте ми някакси в коментарите, ако знаете какво да направя, но някакси не се получава. Взимам си бързо камиона и оу, тази мисия дава много, така че трябва ми едно куки или на български бисквитка. Да, куки точно така се казваше. Все още нямам обаче за него необходимите продукти. Така, нещо остана ли неоправено? Ето тук торците. Винаги ги забравям, понеже виж къде съм ги струпал в края. Добре, сега мисля, че купих някакви неща от Грек по... О, 6 брат ви имам, хора. 6 брат ви. Трябва веднага да ги използвам, за да отсека по ненужните дървета. Понеже все пак те дават експириенс. И както виждате, само докато снимам този епизод, вече направихме около 5-600 HP, както се кръщава. Така че съвсем скоро ще станем 22 ниво и ще правим още готини неща. Ако ще чуете, ето тази къщичка тук за какво е, като цъкна отиваме в магазина да си купим кученцето, но нямам достатъчно билети. Ето вижте, то струва билети или купони, както искате им кажете. Нямам достатъчно и това е проблем. Вижте как се разбягват кокошките и всички неща. Това се случва, когато пуснете динамит. А както знаете, с динамита си махате различните камъни и такива препятствия. Това е много забавно. Радвам се, че успях да ги хвана. Сега, опа, не в шопа. О, един хляб е готов. Не можем ли да пуснем бисквитка? Не. Какво става с това жито? Не мога да взема житото. О, добре, ето така. И сега, най-накрая пуснахме една бисквитка, която толкова време чакахме. Тежко е, тежко е, когато наистина сте в такова затруднение. Да сте фермер не е лесно, така че уважавайте хората наистина, които ни носят храната, която си купуваме от магазините. Тъм, разбира се, аз тук не съм някой фермер, който изхранва толкова хора. Имам си едни мисийки, които си ги правя, но много ми харесва напоследък да играя, понеже ето откакто започна да записвам епизоди, пък на играта още по-яко. Мисля, че това беше за днес, понеже си видях всичко по по-странен начин. В момента имам, както ви казах, затруднение с нивата, няма място в ето това сайло. Трябва просто да махне, за какво ми е 15 индиго. Сега това е пълна глупост, тук и някакви малинки пак 10-11. Въобще помагайте ми с каквото можете в коментарите, аз не съм толкова добър на тези игри. О, тук имаме още едно хращче, я, гледайте как ще да го изпусна. Я, така, ето, взехме си още две малинки. Добре. Надявам се епизодът да ви е харесал, макар че малко по-странно се получи. Намерихме си нов Neighborhood, това ми беше главната задача. Атака Титанов се казва. Ето го и описанието, което, макар че ходи на руски, не мога точно да ви преведа в момента. Но, както и да е, ако епизодът ви е харесал, оставете един лайк, като натиснете лайк бутона. Също не забравяйте да направите абонамент за канала, който в момента ви излиза сигурно едно кърво позорче върху животните ми. Пък в дясно са миналите две видеа, едното на Heyday, а другото на Clash Royale. Надявам се и този епизод да ви е харесал. Не забравяйте да ме последвате и в социалните мрежи, където съм много активен. Всеки ден качвам нещо, особено в Instagram. Хубав ден ви пожелавам вече. Се видим в следващия епизод на Heyday. Не забравяйте да ми помагате с каквото можете в коментарите. Довиждане! И до нови срещи!